Добро утро, вставайте. Айде! Кой ти е казал, че живота е справедлив? Върни се за снимка. Айде, прибирай одеялата. Обръщай се за снимка. Айде, бе, отваряме прозорците и прибираме одеялата. Да, направо. Прав си, не сме прави. Там имам още една одеялце, благодаря. Той се опитва да се бори безуспешно. Не за дълго, вече едно. Така, имаме ли вода? Имаме. А сега, моля, приключваме към план Б. Къпане. Кой предпочита да бъде? Не е честно. Живота не е справедлив, свиквай. Ох, Чао! Да се бяхме, беше ни приятно.